Здравейте хора, аз съм Кристияна Недялкова Стоянова и това е моята втора част, а в трета ще ви разкажа малко по-подробно за мен, какво се случи и защо не качвах толкова много дълго време в моите видеа. Така, аз сега съм в една моя стая, в която също ще ви разкажа по-подробно в трета или може би вече в четвърта, ако остане време. А сега ще ви покажа моя аутфит. Аз съм с дърги на пола и риска на цветя, по-скоро са роски, расички, аз така им викам роски. И аз вече ще качвам всяка неделя и всеки четвъртък, а когато нямам време, може би само в неделя, не знам. В четвъртък може би някои дни ще ви снимам какво се случва в училище, а в неделя ще ви снимам от народните танци, тъй като ходя на народни танци и на волейбол. И това беше от мен, хора, за трета част. Чао! Очаквайте в неделя трета част.